Проектът LoveNet се случи и това е хубаво. Можеше и да не се случи, но за това малко по-късно. Основното нещо, което ме привлече към този проект е сценарият. LoveNet наистина, това е първият филм, в който изобщо някой си се осмели всъщност да ме покани за роля. Предупредих само режисьора, че ще удара силно. Не я предупредих. Съжалявам, но пък се получи един много добър дубъл, така че не съжалявам. Когато видях за първ път Койна, наистина си помислих, че е една дадена кралица. Си спомням, че след като свършихме, толкова много плаках, че след това имах чувството, че няма да имам емоции много дълго време. В Андрей ми се видя, че има така хубав конфликт на това, че се прави на много нахакане и на много отворен, а пък всъщност отвътре има една така добра душа, да кажем. It's very nerve-wracking to do the scenes because there's so much to concentrate on, getting the lines correctly, being in the right place, looking in the right direction. Интересното с Джон Уолтън беше, че нашето първо запознанство беше на Skype връзка. Изгарянето на негатива беше наистина ужасяващо преживяване. Аз за първи път ми се случва в цялата кариера. Това нещо, което се случи за мене, е нищото. Не го пожелавам на никого. Аз дори като го разказвах на колеги, има колеги, които продължават да не вярват, че това е вярно. Че мислят си, че е спекулация някаква. А това е самата истина. Нямах никакво чувство, че 4 месеца по-късно ще има премиера. Всичко е добре, когато свършва добре, да, така е, но има степен на подлостта и на некоректността, които са толкова отблъскващи и неприемливи, че не могат да бъдат простени.